Стояме се за последно пред самолета и излетаме. Полетното време до София ще отнеме около час 55 минути и малко преди начало на снижение ще можем да ви дадем информация за метеорологичните условия над София. Кажа на борда след термокрилката, която води към аварийните изходи. Please take a moment, okay, direction. Вижте къде е най-близкият изход, който може да се намери и запас. Сега обясняват най-тъпите работи. Now we're going to show how to use the signal. Ако случайно паднем самолета, какво ще да правим? Те не са пребили. Fasten seat belts, push hands together and tightening by pulling the buckle. Значи най-добре е гледа се отвънка. To unfasten leave the cover of the buckle. Закопчайте колана като натиснете двата края един друг и ружите гнетката да пада в свободния край. Разкопчайте колана като повдигнете капача на катарамата. Now we're going to show how to use the oxygen masks and how to put on the life vest. Сега ще намаст. The oxygen masks are okay. Не на плана са бъде. Let's go to Bulgaria! Те маски не бъде в панели на... Който каже къде се намираме 100 евро. Който каже, който обгадне къде сме в момента, получава точно 100 евро. Нищо не снимам в момента, затова, както ви казах, заради облаците. Здраве на всички! Както ви обещах, още някои дни за остатък от полета.
Вече започнахме снижение към София, разчитаме кацане след по-малко 20 минути. Местно време ще бъде около 12.25. Метеорологичните условия при земята са добри. В момента времето все още е леко облачно и мъгливо. Тихо е и температурата на въздуха е 7 градуса по Целзий. Още веднъж ви благодаря, че избрахте Wizzair за този полет и желая приятен престой в България. Благодарим ви. Благодарим, че летяхте с Тео Лол. Винаги почупването. Не. Скъпи приятели, няма как да им направя една рекламка на кафето. Безплатно кафе в Shell. И така, ако ви е харесал клипа, приятели, не забравяйте да споделите видеоклипчето, да го харесате и да се абонирате, ако все още не сте се абонирали. Благодаря ви!